Здравейте, приятели! Забелязвате ли нещо? Ето тук зад мен. 2 броя. Чисто нови попълнения. Динамик 3. Специално за вас. Първото нещо, което забелязвам. Бяла перла. Уникален цвят. В комбинация с лилаво сукно. Уникална бяла светлина. Долу подсветка. Изглежда страхотно. Второто нещо, което забелязвам. Правя първия лук. Малко по-височен. Удобни за игра. 5 часа няма да ги усетиш. Перфектни бордове. Бързи. С уникално огледално отразяване на направения удар. Перфектни шпонтове стават. Джобовете са отворени. Взимат топката перфектно, дори и с най-силния удар. За тях са приготвени и Relic Magic Racket. И още професионални топки, Black TV, Series, Aramid, не знам, професионални топки. Да видиш. Мартина е тук, за да ви пусне лампата. Очакваме ви.